Уважаеми зрители, аз съм голям фен на музеите. Голям фен съм на музеите. Защото музей никога не пропуска възможността да отида, например, за Национален исторически музей. Аз съм се такова в Малци. И там се прекачвам на рейс до 11 от Колодосото и цял ден прекарвам в разглеждане на исторически религии. Даже когато е места на музеите, мога да се преценя, че е мога да отида всички музеи. Аз не музей. Разбира се, да вижте различно, защото станеш експонат в музеите. Обаче се оказа, че в скоро време ще се мятам на автобуса вместо 111, ще се мятам на великите на автобус, ще се мятам на автобусни каварна. Вижте защо? Цонко спретна рок музей. Кметала показва реликви на звездите. Право на Цонко с тази инициатива, но само да си е регистрирал експонатите, защото със сигурност това са културни ценности на над 50-60 години. За да ни разкаже повече за рок музея, при мен е кметала Цонко Тонев. Добър вечер, Цонко. Здравейци! Откъде ти дойде идеята да направиш рок музей? Кажи. Първо да кажа здравейци, чалгари! Няма нужда чалгари. Има нужда! В момента седи и ще те помоля, когато идваш тук, да представиш да казваш на времето на моите колеги чалгари. Колко съм научи да не казваш здравейци, а здравейте. И ние не сме чалгари, ние си имаме рок музика, балкански рок, рок с балкански елементи, а не чалгари. Глупости, говорици. Има ли от каварна? Няма от каварна. Много ясно, че няма от каварна. Може да правят просто
Първите продукти бяха за род музея книги, защото фашка с род кредити, нали, те си викали липсити, се лепят по мен като банкноти по челото на гъбата. Джорджо, мога само да попитам, когато си приближаваш ръката до главата, как си ми изглеждаш почернял в главата, ръчичките ти бегат. Можеш ли да ми кажеш,